Триумф за Мария Бакалова вече с номинацията и за филмовите награди Оскар. Националният оперативен щаб прогнозира пик на заболелите у нас до 3 седмици. На 18 март Европейската комисия по лекарствата трябва да реши безопасно ли е използването на оксфордската ваксина. Младеж от Бургас, разгневен от факта, че трябва да напусне заведение в 23 часа заради противоепидемичните мерки, стреля на посока из пистолет. Започва късната емисия по света и у нас. Добър вечер. И така, Мария Бакалова с номинация за Оскар. Категорията е за поддържаща женска роля. А в Инстаграм екранният ти партньор Саша Баран Коен написа: поздравления, България! Ти ни даде невероятно талантливата и смела Мария Бакалова, която е бившото сърце в Борат 2. Толкова сме развълнувани за твоята номинация за Оскар, която влиза в историята. Вижте още. Мария Бакалова in Borat subsequent movie film. Мария Бакалова, първата българска актриса, която успя да покори върховете на Холивуд. 24-годишната българка доказа, че е сензацията на тази годишния сезон на наградите. От неизвестно за масовата публика лице, тя блесна с номинации за Бафта и Златен глобус, а сега попадна и сред фаворитите за най-престижните филмови отличия. И макар преди ден да беше номинирана за Златна малинка, вече има шанс да получи Оскар. В категорията за поддържаща женска роля ще се бори с Глен Клоус, Оливия Колман, Аманда Сейфрид и Юн Юн Джун. Колман спечели Оскар преди година, а Глен Клоус има цели 8 номинации, но никога досега не е получавала заветната статуетка. Филма Борат 2 получи номинация за най-добър адаптиран сценарий, а партньорът на Бакалова, Саша Баран Коен, е сред имената в категорията поддържаща мъжка роля, но за процеса срещу Чикаго 7. А иначе, манк на режисьора Дейвид Финчер има 10 номинации, включително в категорията за най-добър филм и за Гари Олдман за най-добър актьор. Останалите 7 ленти с шанс за отличие са Бащата, Земя на номади, Процесът срещу Чикаго 7, Момиче с потенциал, Минари, Юда и Черния месия и Без звуци в живота. Две дами написаха история. За първи път две жени са номинирани за режисура. Клои Чао, която спечели Златен глобус за Земя на номади, и Емерод Фенел за Момиче с потенциал. 93-та церемония по раздаване на наградите Оскар ще се проведе на 25 април. За първи път в историята си от две места. Познатия Долби театър и историческа бивша ЖП гара в Лос-Анджелис. Наградите на Американската академия за кинематографично изкуство бяха отложени с близо 2 месеца заради пандемията. Връщаме се към реалностите, свързани с COVID-епидемията у нас. Националният оперативен щаб прогнозира пик на заболелите от сегашната вълна до 3 седмици у нас. В присъствието на премиера Борисов от щаба увериха, че пандемията и натискът върху лечебните заведения са под контрол и още през март страната ни трябва да пристигнат 500 000 ваксини. През последното денонощие 681 са положителните проби у нас, а в повечето европейски държави са между 7 и 30 хиляди. Ситуацията в нашата страна продължава да бъде добре контролирана, което рефлектира върху контролиран натиск върху лечебните заведения. Близо 339 000 са вакцинираните в България до момента, а от април ще бъде продължен договора за доставка на ремдесивир. Тъй като има много псевдоексперти, които дават примери или с Унгария, или с Сърбия, или с Гърция, нека напомним и, че мерките там са тотален локдаун, затворено всичко или почти всичко, докато в България има абсолютно нормален живот. Поръчени са 2 милиона дози от четвърта ваксина, първите количества от която се очакват. 10 милиона дози ваксини са поръчани за България, стана ясно още на съвещанието. От Pfizer имаме 1 милион поръчени дози, плюс 2 милиона и 900 хиляди допълнително дози, близо 3 милиона и 900 хиляди. От Moderna имаме 1 милион. До седмици се очаква пик и след това спад на заболеваемостта. Следващите 2 до 3 седмици е решаващия последен штурм срещу вируса. Аз съм убеден, че дори да бъдат преминати квоти,
цифрите от ноемврийско-декемврийския пик. Така или иначе в рамките на тия 2-3 седмици ние ще стигнем върховните стойности и ще започне спад. През март у нас ще пристигнат 480 000 дози ваксини. У нас все още чакаме резултати от проверката на смъртния случай на вакцинираната 57-годишна жена от пловдивското село Йоаким Груево. Те обаче ще станат ясни най-рано утре, уточниха за БНТ от катедра Съдебна медицина в Пловдив. А епикризата на жената ще бъде готова най-рано в края на седмицата. Здравните власти на национално ниво за пореден път увериха, че протоколът от аутопсията не показва наличието на тромбози, нито на антитела след досег с коронавирус. До момента се знае, че жената имала заболяване на кръвоносните съдове, които на места са били напълно запушени, както и данни за прекаран инфаркт. До два дни трябва да приключи една друга проверка. Тази в болницата в Благоевград по случай с починалата след осложнение от коронавирус 43-годишна бременна жена. Дали има грешка в лечението, предстои да установят две проверки. Вътрешноболничната и тази назначена от медицинския надзор. Няколко дни преди да постъпи в болницата в Благоевград, 43-годишната бременна жена е била с температура и оплаквания. Състояние като грипно. Кашля. Жената ме е потърсила в петък, аз веднага съм я посъветвал да постъпи в болница. Но за мен беше идеалният вариант още в петък хората да постъпят на болница, а респективно колегите да ги насочат там, където трябва. Бременната жена е приета за лечение в Благоевградската държавна болница в понеделник. Трудно дишане, температура, леко така цианоза, не е добро състояние. Ние веднага я насочим към реанимация. Близки на жената разказаха, че дори били помолени да купят лекарства за болната и да ги занесат в реанимацията. Били са хапчета, дали са. С другия ден даже не накараха и кръвна плазма. Има редки случаи, в които при липса на лекарства в аптеката и спешност от приложението им, може да се изпишат лекарства, но изрично трябва да се обясни, че близките трябва да си вземат фактура, която се осребява в касата на болницата. Въпреки лечението, състоянието на жената се е влошило, като от болницата в Благоевград твърдят, че са направили опит да преведат бременната за лечение в столично специализирано заведение. Категорично казаха, че нямат възможност, поради това, че леглата и при тях са заети. От майчин дом казаха за БНТ, че са назначили проверка по случая. В близките дни се очакват и резултатите от проверките в болницата в Благоевград. Паралелно се извършват две ревизии във връзка с лечението на жената. Вътрешноболнична и тази на медицински надзор. Над 7100 души с COVID се лекуват в болница в момента. Делят ни само 143 от рекордните 7244 хоспитализирани, каквито сме имали на 14 декември миналата година. От утре болниците в столицата трябва да увеличат леглата си за COVID пациенти с още 20%, съгласно заповедта на здравната инспекция. Ето каква е ситуацията в София днес. 70% от всички легла в 42 столични болници до часове трябва да бъдат подготвени за COVID пациенти. До днес 50% от капацитета им следваше да е резервиран за тази цел. Така местата за пациенти в средно тежко състояние ще достигнат над 3700, а за интензивни 344. Според директора на столичната здравна инспекция, ситуацията е напрегната. В някои от големите лечебни заведения леглата свършиха или почти свършиха. Това са COVID леглата, с които от утре трябва да разполагат най-големите болници. В Александровска обаче казват, че ако изпълнят тази квота, трябва изцяло да преустановят дейността на спешната си хирургия, тъй като всички интензивни легла, с които разполагат, ще бъдат за COVID пациенти. По този начин и да има донорска ситуация, тя няма да може да се осъществи. Света Анна също имат резерви. Те вече са разкрили 270 легла. Според Българската болнична асоциация, трябва по-прецизно да се преценява коя болница колко допълнителни легла да разкрие. Те се обявиха и против спирането на плановия прием, особено в специализираните болници.
Увеличаването на броя на леглата е механично. Не се прави на база преценка кое лечебно заведение вече са запълнен капацитет и да му се увеличат леглата, а на общо основание, подобно на предходните два бума, се увеличават бройките, което има много сериозни последствия за болниците. По-рано днес в здравната инспекция се проведе среща с болнични директори. Прави се внимателен анализ на това, да не би да бъдат ощетени пациентите, които нямат COVID заболяване, за да могат да бъдат лекувани и те, и особено в спешни състояния. Кое е необходимо, ще подхождаме индивидуално към всяко едно лечебно заведение, така че да можем да поеме тежестта на пациентно поток. Заетостта на болничните легла в столицата ще бъде обсъдена и утре на среща между здравния министър, директори на болници и регионалната здравна инспекция. И така, решението според специалистите е във вакцинирането. Какво се случва обаче с ваксината на AstraZeneca, от която ние сме поръчали най-много количество и с която в момента има някои проблеми? Европейската агенция по лекарствата ще заседава извънредно в четвъртък, след като редица страни прекратиха прилагането на ваксината на AstraZeneca заради опасения, свързани с случаи на тромбоза. Испания тази вечер стана поредната страна, която наложи забрана. По-рано през деня мярката въведоха Германия, Франция и Италия. Вижте още. Специализирана комисия на Европейската агенция по лекарствата ще проучи в детайли още утре получените данни и на 18 март ще излезе със заключение и ще се произнесе по евентуална необходимост от мерки. Също утре експертната група по вакцинация на Световната здравна организация се събира, за да разгледа безопасността на инжекцията на AstraZeneca. Трябва да продължим да наблюдаваме отблизо проблема, но не искаме хората да се паникьосват. Към настоящия момент ще запазим препоръката страните да продължат вакцинацията с AstraZeneca, но ще предоставим информация утре или по всяко време, когато има промяна в тази препоръка. Италия спря прилагането на ваксината на AstraZeneca на цялата си територия в очакване на становище от Европейската агенция по лекарствата. Решението е било взето след среща на премиера Марио Драги с министъра на здравеопазването Роберта Сперанца, който се е консултирал с колегите си от Франция, Германия и Испания, предава Франс Прес. Тревогата тръгна преди седмица от Австрия, която спря използването на конкретна пратка след смъртта от кръвен съсирек на имунизирана медицинска сестра. Впоследствие редица държави спряха имунизацията с конкретни партиди, но Дания, Норвегия и Исландия стигнаха по-далеч и прекратиха изцяло прилагането на британската инжекция. Същото решение взеха Ирландия и България. Към забраната се присъедини Нидерландия, а днес и Германия, Франция, Италия и Испания. Решението, което беше взето в съответствие с нашата европейска политика, е като предпазване на мярка да отменим вакцинацията с AstraZeneca. Надяваме се на бързо подновяване, ако становището на Европейската агенция по лекарствата го позволи. Около 17 милиона души в Евросъюза и Великобритания са получили доза на AstraZeneca при по-малко от 40 случая на тромбоза миналата седмица, посочва производителят. Инжектираните във Великобритания са 11 милиона, без данни за повишена смъртност или повече случаи на тромбоза. В тази ситуация маските и дистанцията остават задължителни в туристическите обекти и този сезон, а дистанцията между чадърите на плажа трябва да е 4 метра и половина, като под тях могат да плажуват не повече от двама души или едно семейство. Това става ясно от новата заповед на Министерството на туризма за противоепидемичните мерки през летния сезон. Хотелиерите по Черноморието приеха с облекчение новината за стартирането на сезона още в началото на май. Чужденците у нас ще влизат след предоставяне на PCR-тест, документ за вакцинация или антитела. От бранша изцяло подкрепят новите правила. Предлагат и четвърта опция – осигуряване на така наречените зелени автобусни коридори. А зеления автобусен коридор означава България да се договори с страните, през които ще минават автобусите и да осигурят буферни зони или транзитни зони, както и да ги наречем, в които автобусите ще имат право да спират, при условие, че страните затворят границите си една между друга. От своя страна, хотелиерите в Слънчев бряг настояват за безплатно тестване с бързи антигенни тестове на всички пристигащи туристи в курорта. Още със старта на вакцинацията през януари, запитванията за морски почивки в туристическите агенции започват да пристигат. За съжаление, последния пик на заболели у нас принуждава голяма част от чуждестранните ни гости да отложат летните си резервации.
момента няма записване, всички това го знаем. Поради отсъствие на яснота, какъв е нашия протокол за приемане на туристи, каква е безопасността и условията по хотелите, която предлагаме на туристите. Докато не излезем ясно с тези послания, няма да стартират съответно и резервации. От бранша заявиха, че няма да има повишение в цените за почивка това лято. По отношение на ценообразуването няма да има съществени разлики спрямо предходния сезон, като разбира се ние сме изключително гъвкави. Ще очакваме това, тези туристи, които дойдоха предния сезон, поляци, чехи, това е пореден сезон, в който ние ще разчитаме на българите. От днес вече са ясни и точните правила за безопасност, които трябва да се спазват в туристическите обекти. Задължително остава носенето на маски в хотелите, както и спазването на дистанция от метър и половина. В случай на коронавирусна инфекция при гост, той трябва да бъде изолиран в отделна стая. Според новата заповед, на плажа няма да се допускат повече от двама души на един чадър. Стрелба с пистолет в заведение в Бургас, именно заради недоволство от мерките срещу коронавирус. Разгневен младеж стрелял няколко пъти, тъй като трябвало да напусне обекта в 23 часа. За щастие от инцидента няма пострадали хора. Неприятният инцидент се е разиграл в това заведение в бургаският комплекс Изгрев на връх 8 март. Малко преди 23 часа той е трябвало да затвори, но последната компания, която останала вътре, не искала да си тръгне. Искаха да стоят още и да им пуснем музика. Но нямаше как, трябва да затворим в 15 часа. Веселиха се момчетата, напиха се, бях на бара, не видях нищо, само чух, че стрелят. Компанията е била на ето тази маса. След няколко подкани да напуснат заведението, се е стигнало и до изстрелите. 20-годишният Христо изкарал въздушен пистолет и произвел 3 изстрела. Два в прозорците на заведението и един в стъклената врата. Сигнала за инцидента в полицията обаче е подаден 4 дни по-късно. Той си е тръгнал, но в последствие е установен от полицейските служители, които иззели записи от видеокамерите на обекта, както и извършили разпити на свидетели очевидци на инцидента. Установена е самоличността на извършителя. Клиентите на заведението, повечето от които редовни, са притеснени след случилото се. А тези неща са неприятни на всеки един човек, нали? Което е дошъл примерно да си каже някой приказка с познати приятели и да дойдат някакви лумпини да направят някакво такова деяние, защото от такива неща се случват и по-лоши. Стрелецът е бил задържан за 24 часа, а по-късно освободен. Събират се доказателства, след което да му бъде повдигнато обвинение за хулиганство и нанасене на материални щети. Резервуар за гориво избухна на бензиностанция във Враца. Пострадава 50-годишен мъж, който е настанен в болницата в града. Бензиностанцията не работи от години и частният терен се е подготвил за застрояване. От фирмата започнали извозване на подземните съдове за гориво и при опит да бъде срязан резервуарът, цистерната е избухнала. Мъж пострада при взрив на подземен резервуар за гориво. Цистерните, в които се е съхранявало гориво преди време, са били под земята, но от седмици са изведени на повърхността. Теренът е частна собственост и се подготвя за друг бъдещ обект. Служител във фирмата започва да изрязва тръба по стария съд, но от налягането цистерната избухва, а мъжът е отхвърлен на метри. По неофициална информация, пострадалият е около 50 годишен с счупен крайник. На мястото на инцидента по-късно дойде и собственикът на фирмата, който побърза да се скрие от камерите. Но е от цистерната. Мерките за безопасност нали са спазени? Силният шум чуват и работещите в близост до бензиностанцията. Според тях много бързо е откарана цистерната, която избухнала от мястото на инцидента с цел да се потули случая. На другата пряка имаме голям сервиз, там работиме и се чупваме време и много силен удар. Днес некото взрив, а като много силен удар. Помислих, че камион са ударил нека. Ама то гръмнала цистерна. От тази бензиностанция не работи повече от 3 години. Вадат цистерни, клопат тук, ама колко са били, не знам. Чух някакъв страшен звук, като от налягане, под налягане, да излиза въздух. Много силен гърмеж и тътен. Как може това да се допусне да се прави това нещо, не знам. От инспекцията по труда във Враца не пожелаха да говорят пред камерата ни, но заявиха, че пострадалият служител има трудов договор към фирмата. Все още не е ясно дали са спазени всички мерки за безопасна работа, тъй като тече проверка. А когато екипът ни си тръгваше, пристигна и камионът, който извозил избухналата цистерна. По карусерията имаше още от пяната, която са използвали огнеборците. Шофьорът също не пожела да коментира и побърза да се скрие от камерата.
Сградата на руския вестник «Новая газета» в Москва е станала обект на химическо нападение с неизвестна субстанция, разпръсната на входа. Това съобщиха от редакцията. Журналистите не са могли да се придвижват между етажите и да излязат на улицата. Някои са били евакуирани. Инцидентът става след като три неправителствени организации внесоха жалба в Русия срещу наемници от организацията Вагнер за убийството на сириец през 2017, извършено с изключителна жестокост. Обвиненията се основават на разкрития на «Новая газета» от 2019. Вестникът публикува днес и разкрития за изстъпленията в Чечня. За този вестник работеше и специализираната по чеченския конфликт журналистка Анна Политковская, разстреляна пред дома й през 2006 година. А испанската полиция залови самоделна подводница за наркотрафик, смятана за първата направена в Европа. Морският съд с дължина 9 метра е открит в склад в пристанищния град Малага. Смята се, че подводницата с диаметър 3 метра може да пренася до 2 тона дрога. Ударът е нанесен в рамките на международна операция под координацията на Европол. Задържани са 52 заподозрени, извършени са обиски на адреси в Барселона, Малага и още 8 испански градове. Край Барселона е разбита модерна нарколаборатория с капацитет 750 кг наркотик на месец. Най-интересното остана за финала. Буквално преди броени минути колегата Павел Владимиров от предаването 100% будни успя да направи интервю с номинираната за Оскар българска актриса Мария Бакалова. Ето какво каза тя. Вижте един кратък откъс от интервюто ексклузивно и първи по БНТ. Скъпи приятели, толкова време дебна Мария Бакалова. Аз бях един от първите хора, които я разкриха в България. Това момиче от толкова време в Щатите и не казваше никого, може би народната си майка, какво всъщност прави там. Сега обаче Мария създаде история, създаде прецедент. Наистина, Мария, ти си прекрасна, изключително поздравявам те за всичките номинации, награди, които получи. И разбира се, най-голямата Оскара, а червената ти рокля на глобусите беше просто топ. Ами много ти благодаря, Павка. Още повече се радвам да го чуя от теб, защото сме си партнирали в Англии на Лъчезар. БНТ вече го излъчим няколко пъти и предполагам, ще го излъчим за напред. Ти там също беше страхотна. Аз вече мога се похваля, че съм си партнирал с актриса, която ще спечели Оскар. Убеден съм. Между другото, ние в преданието 100% будни още миналата година ти връчихме награда за пробив и не номинирахме никой друг, защото това беше наистина най-големия пробив на 2020. Но да не губим повече време, защото нямаме много време за комуникация. Къде те свари новината за това, че си получил Оскар? На терен. Терен на снимка, кой те съобщи? Режисьора на филма, по който работи в момента, Джет Апатоу. Беше много интересно, защото от самото начало на снимачния ден той ме попита, бе, искаш ли да гледаш номинациите, да се отделиш някъде самичка или искаш ли гледаме заедно, или имаш някакви предпочитания как да се случат нещата. И аз бях, о, не, изобщо не искам да чувам за тия неща. Защото някакси само факта да бъда в разговорите редом до имена като Глен Клоус, или Оливия Колман, или Аманда Сейнфрид. Просто е невероятно. Просто е прекалено голямо вече и някакси не исках да бъда нахална. Добре, и как реагира ти на новината, когато дойде Апатоу и ти е съобщи на терен? Помисли, че той си губа. То беше много смешно, защото ние снимахме една сцена между мен и Педро Паскал, която си се развиваш, нали, готино добре. В един момент виждам, че по време на кадъра режисьора на филма почва да се приближава към мен. Викам, о боже, господи, ужас. Той кой знае какво нещо правя, щом чак не смея да го кажа на микрофона и да го чуят всички хора. Викам, това е някакъв кошмар. Той се приближава такова малко-малко по време на снимки и казва, congratulations, you just got your first Academy Award nomination. И аз мисля, това нещо разтреперих и просто целият екип около нас. Педро подскочи, Джад почна да се смее, операторите започнаха да снимат тия реакции вместо сцената от филма и те даже не знам какво казах, мисля, че беше нещо отвъртна. Can we keep working? Мария Бакалова, ексклузивно, първо по БНТ след номинацията си за Оскар за второстепенна женска роля. Чуха колегата Павел Владимиров да я пита, къде те свари новината, че си получила Оскар. Надявам се да може да й зададе същия въпрос на 25 април, когато ще държи Оскар в ръцете си. А цялото интервю на Павел Владимиров можете да гледате утре в предаването 100% будни по БНТ. Така се разделяме. Спокойна вечер!